Но нека да привлека вниманието ви върху един друг протест, за сега изразен в подписка. Става дума за геоложки проучвания за добив на злато, който се очаква в района на Бофила-Катник. И разбира се, ние говорихме тук, че може би трябва да се премине към референдум, за да може да се съпротивляват на този замисъл. Искам да ми кажете дали познавате начина, по който могат да въздействат подобни геоложки проучвания. Ами да, ние имаме, даже няма нужда аз да казвам, нали, има конкретен опит. Района Трън ще да се прави златна мина, 2016-2017 беше доста нашумяла. Трънчани са първите, които направиха такъв референдум и казаха, 94% казаха, не ще ме мина тук за злато, защото има много уран там. И те знаят много добре. Тая площ се казва ЕЕ1, да. Своге. Ами има още повече уран. Това е един от най-богатите райони на уран в България. Мината пребойница при социализма. Това е правила. Рисковете са, че още при самото сондиране за търсенето на злато. Сондажите ще преминават през зони с уранови уродявания в скалите. И като минават от там, то се използват разни бентонитови разтвори, с които да се улеснява сондирането. Всичкото това ще свърже водите подземните през тия уранови уроднявания и ще слезе и надолу в последващи водоносни хоризонти. И, например, по този начин се установи следното в района на Трън. Селата Забел и Зеленинград преди сондирането имаха водата, питейната им беше окей. След сондирането нови такова изследвания показаха завишено доста съдържание на уран и алфа-активност. Сега разбира се, това, дето беше сондирал, каза веднага, това са естествени процеси. Същите естествени процеси ги чакат и в района там, който ще е там мина, защото там има много уран, а у нас сондажите не са сондажи, те могат да се правят в обсадни тръби с защити, да не минава вода и така нататък. Обаче у нас всъщност, защото е по-евтино, всички сондажи просто са едни дупки в тръби в най-добрия случай. След като условията не осигуряват защита срещу замърсяване на подземните води. И аз ще ви дам един пример, защото басейновата дирекция Плевен, когато беше точно сегашният министър на околната среда и водите Петър Димитров, издаде положително становище за допустимост за този проект за търсене и проучване, тази площ около Своге. Това ли направи той? Да, той много неща направи. И ние тогава възразихме, защото те бяха написали дори, че не се знае те не знаят къде са питейните водоизточници в района. Такива сонди, каптажи. Сега, абсолютно е нелепо, защото те казват, няма да има отрицателно въздействие, а то реално може да се случи някоя сонда да попадне там, точно където е водоизточника, там да пробият. До такава степен е нелепо. Не може то, освен това, не може да е близо. Има си един куп забрани в закона за водите и в старите планове за управление на речните басейни, които ще бъдат изтрити в новите планове сега, защото пречат на далаверата. Но, примерно, има забрани за добив, където има питеен водоизточник без учредена санитарно-охранителна зона. Има забрана за добив на подземни богатства под водното ниво в радиус 1000 метра около този водоизточник. И тогава в тия 1000 метра абсолютно трябва да е забранено и да се търси, защото ти да намериш там не можеш да добиваш. Добива е забранен. Обаче басейновата дирекция си затвори очите за тази работа и изобщо не го написа в становището за допустимост. Но едно нещо много важно, защото аз съм ги консултирал и тия хора, и тия, които на божурище мината. Едно нещо е изключително важно. Преди, значи те си имат някакъв кладенец там за питейни нужди на някои от тия населени места. Преди да започне сондиране, се правят проучвания, изследвания на качеството на водата. След това започва първия сондаж, някъде наблизо. Този сондаж, като се пробие, му се взимат проби от водата от него, за да се види дали е замърсена с нещо. И едновременно с това се прави изследване и на водата отново в този кладенец, който си е за питейна вода. Ако се установи или тук замърсяване, защото това означава замърсяване на подземните води, които ще стигне неизбежно до това, ако се установи замърсяване, просто се спира проекта. Има закона за водите, допуска да се прекратат дейности, които водят до риск за питейните води. Могат да бъдат Обаче, това басейновата дирекция не го пише.
Защото ще прецакаме далаверата на поредния връзкар на властта. А вие така ли смятате, че инвестиционният интерес е точно такъв? Ами да. Връзкар Златно. на властта? Ми да. А може би... Или купил властта. Сега нашата власт Просто купува доста лесно. говорите по правило, че е така. Да, няма изключение. Нямате пред конкретно лице. Нямам предвид тук. При всяко положение, инвестиционният натиск би бил много страшен, ако той успее да преодолее или направо успее да употреби тези корумпирани системи. То е едновременно. Значи, той оказва натиск, ама те са много навити да се поддадат на натиска, защото взимат пари за това. А освен това има още нещо. Той може да е връзкар с някой висш държавен шеф. Не е нужно да е връзкар с шефа на басейновата дирекция. Той като е с големия шеф връзкар, тогава, ние на това викаме телефонна корупция, тогава то големия, доста често Бойко Борисов е символ на това, то големия се обажда на тия деца надолу и им казва: момчета, там на едно мое момче трябва да му се разреши всичко. Да. И тия умират, защото ако не му разрешат, те знаят много добре следното. Ако не му разрешат, на другия ден ще ги сменят, ще турат нов директор и той ще му разреши. Това е ситуацията в България. Благодаря за вашето предупреждение. Във всеки случай хората, това е единствения начин. Ако трябва да стигат до бунтове. Както, разбира се, да опитате с референдум. Благодаря. Да, безспорно. Благодаря ви за участието. Димитър Куманов в нашото студио.